Сцени след края на двубоя между ЦСКА и Черно море, завършил с победа за домакините с 1-0 с гол в последната минута за отбора на ЦСКА. Ще разговаряме първо с треньора на Черно море Тодор Марев, за да чуем неговото мнение за този двубой. Господин Марев, не издържахте в последната минута и то статично положение. Вашето мнение за мача като цяло? Искам малко да ви поправя. Не е последната минута, ми в 44-та при добавено 3 минути. Сега боли на всички наболи, но това е футбола. Не можахме да го изиграем както трябва. Последните минути се подадахме, огънахме се и от статично положение за пореден път ни вкараха гол. Сега нормално е, деца са, тук нещо закани, размяна някакви леки нещо, тук размяна на ръце. Не трябваше да се стига до тези неща, но има го в футбола, какво да правим. Първото по време сякаш имахте леко териториално предимство. През второто пък дадохте инициативата на ЦСКА. Червените създадоха няколко положения. Защо не успяхте така да задържите играта от първата част? Те направиха няколко смени и вкараха по-офанзивни играчи. За мен на това ние не можахме да се ориентираме много добре. Изтървахме своите шансове през първото полувреме и това си оказа своето влияние. Продължаваме да работим. Лошото е, че влязахме в една спирала с 3 загуби. Колкото заслужени, толкова и незаслужени. Моето мнение е, че този матч просто беше напълно равностоен и с оглед показаното на терена трябваше да се завърши с Хикс. При 0-0. Но има го в футбола и продължаваме да работиме, учиме се с всяка игра и смятаме, че ще ставаме все по-добри. Започнахте по прекрасен начин сезона, 7 победи от 7 мача, след това само казахте, че допуснахте 3 загуби. На какво се дължат според вас тези загуби? Наистина влизате в една серия от 3 мача без победа. Тези загуби, защото се получи непрекъснато в моя отбор някой заминава, връща се, пак заминава в ред, понеже имам и няколко състезатели родени в 2001 година. Викат ги там на лагер, връщат се, пак заминават. Това наруши работата ни. Освен това, трудно се събираме заедно с това, че половината учат сутринта, другата половина учат след обяд. Просто няма време да се стиковаме и си оказва, изглежда влияние. Не са все още на това ниво, на което трябва да бъдат, да се адаптират и да си спомнят това, което правихме в началото на сезона, когато бяхме на лагер. И тук искам да благодаря още един път на Български футболен съюз с този лагер, който направиха в началото на първенството в няколко отбора, които бяхме събрани в Сливен. Тези прекрасни условия, които ни ги бяха предоставени и именно там ние направихме това, което последва. За жалост не можахме да го продължим. Черно море, въпреки загубата днес, показа, че е един от стабилните, добрите отбори в групата. Аз ви благодаря и ви желая успех от тук нататък през сезона. Ние сега очакваме при нас да дойде и треньора на ЦСКА Христо Марашлиев, за да чуем и неговото мнение за този двубой. Наистина изнерви се ситуацията в края на матча. След последния съдийски сигнал тук се позбутаха футболистите на двата отбора. Дори ми се стори, че имаше и размяна на удари. Вратарят на гостите от Черно море получи директен червен картон след края на двубоя от главния съдия. Сега ще говорим и с Христо Марашлиев. Победа в последната минута, в добавеното време на този двубой. Защо така толкова изнервен беше матча през втората част или да кажем в последните минути на второто полувреме? Срещнахме така добър отбор както от 4 мача, както аз съм около отбора. Това е най-добрият отбор, с който сме играли. До преди кръг или два мисля, че оглавяваха и класирането. Такава балансиран, обигран отбор. Играят със самочувствие, затрудниха не максимално. Но за тези сцени мисля, че така съдията допринесе с, за мен е директен червен картон да покажеш за фал в център, при който топката е спорна, и влизат двамата състезатели остро и ти да отсъдиш толкова категорично, това е сериозен превес. Даваш на един отбор и оттам така се изостриха нещата. Накрая децата не издържаха нервите им, всеки искаше да победи, радващо. Така моя отбор игра доста прилично, значи това, което искам да се задържа топката в средата на терена, в ънгови атаки, на моменти се получаваше, но имаше живец от последния матч със Славия, така доста осезаем и така искаха победата и я постигнаха, може би, така в последната секунда на матча.
Започнахте без основния голмайстор на отбора Водинов в тази среща. Божидар Чуканов, Радослав Илиев през първото по време особено си разменяха местата. Това ли беше идеята, офанзивните хора да се сменят, да има повече варианти в атака? Опцията за централен нападател в нашия отбор изпълнява единственият човек, типичен е Боби. Боби получи контузия, трябваше дори да почива още една седмица. Момчето стисна зъби. Така вчера за първи път тренира с отбора, така не се чувстваше комфортно, така пазеше се нормално. Докато първото по време това са фангови футболисти, които изискванията са малко по-различни. Така гледаха повече да се защитаваме, отколкото към противниковата врата и може би затова създахме по-малко голови положения. Валентин Антов след дълга контузия се завръща в отбора. Как ви се стори днес неговата игра? Какво да кажа, значи той се откорява в този набор като цяло на републиканско ниво. Футболист вече с самочувствие, умее да задържи топката, да тръгне с нея, да обърне фанга. Просто момчето така израства със всеки изминал ден. Липсва му игрова практика и това беше целта на днешното му включване в срещата. Да не забравяме, че все пак той беше и капитан миналата година в някои от мачовете за мъжки отбор на ЦСК в В-група, но въпреки, че не е бил на терена толкова много месеци, днес показа своето самочувствие, ръководеше отбраната, имаше поздравления на напътствие към своите съотборници напред. Да, той си е част от отбора, въпреки че от доста време не тренира, не е част от тренировъчния процес, но момчетата си го уважават, имат си му доверие. Нали, той по никакъв начин не се чувства като чужд човек или чуждо тяло в отбора, ами прави това, което се очаква от него и което трябва. При вас ли ще играе или ще бъде качен при старшата възраст и във втория отбор? Не. Той просто дойде тук да натрупа малко минути, така игрова практика, да свикне с напрежението. Може би този матч беше малко по-остър, нали, но справи се момчето чудесно, пожелавам му късмет и успех. Без контузии, когато можеше ни помага и на нас. И последно имаше варианти, поне господин Ръмов също ни беше казал, че има вариант до края на сезона отборът да се качи на Панчарево и там да играе домакинските си мачове. Има ли такава възможност до края на сезона или ще доиграете полусезона тук на Царско село и след това ще се върнете на Панчарево? И надявам се да се преместиме на Панчарево, там да направим някаква тренировка, да свикнем, да се почувстваме като наш дом. Защото ние тренираме на армията на доста по-малко игрище, параметрите са съвсем други. Така пространствата, различно е чувството, сериозно затруднение изпитват футболистите ми. Те почти всеки матч играем с едно на чужд терен. Един път сме на това игрище, един път сме горе на тревата, така не го приемам като домакински матч или така изпитват затруднения, най-вече в това да се чувстват като у дома си, да знаят, деца вика и градите помагат понякога. Това от доста време в нашата школа липсва. Надявам се тук до месец-два този проблем да се реши.